Добър вечер, уважаеми зрители на Национална телевизия СКАС. Здравейте, приятели на Здравословно. Тази вечер предаването ще се фокусира предимно върху новости в медицинската експертиза на работоспособността. Ще засегнем обаче и проблеми, свързани с съдебни искове и съдебни дела на пациенти срещу лекари, лекари срещу пациенти, лекарски грешки. И разбира се, ще говорим за насилието върху лекари. Какво е положението в момента в България, особено на колегите от спешна помощ, тъй като те са най-потърпевши, и каква е санкцията за такива, които си позволяват това безумие. В студиото на Здравословно съм поканил по този повод адвокат Мария Петрова. Здравейте, добър вечер, госпожо Петрова, която е единствената профилирана в сферата на здравеопазването кантора, като предимството вашето е това, че вие сте завършили медицина, точно, освен така. Право. Така е, да. Така че това е едно голямо богатство и действително вашата подготовка е изключително ценна за този предмет на дейност, за която говорих в момента. Всъщност, вие сте специализирали в Англия, Германия, Австрия, Франция, в много страни медицинско право, европейско здравно право, здравна медиация и така нататък. Ангажирана сте била и сте допринесла за решаването на проблемите на хората с хронични и редки заболявания, за осигуряване, снабдяването с лекарства в отдалечени и малки населени места. Медицинската експертиза, структурата, подобряването, оптимизирането на структурата и функциите на органите на медицинската експертиза и така нататък. С една дума, наистина сте много ценен кадър, защото много малко има такива в България. Да не кажа никак. Много ви благодаря първо за високата оценка, за поканата и за така подробното представяне. Да. Сега, много ми се иска да започнем директно в целта за медицинската експертиза, защото ми прави впечатление ежедневно в моите предавания, че се обаждат хора, които смятат, че са ощетени във връзка с влизането в сила на новата наредба от 3.8.2018, които са имали толкова решения и след това, поради това, че е имало преоценка на тяхното състояние, те смятат, че са ощетени. Болшинството от хората, които се обаждат, смятат, че са били ощетени. Ще поговорим малко, уважаеми зрители, с адвокат Мария Петрова и след това ще имате възможност да й зададете въпроси в директен разговор по ефирните телефони. И така, кажете какво е новото в формулата, може би, на оценката на работоспособността. Аз ще започнем... И трудоспособността. Ще направим разлика между работоспособност и трудоспособност. Аз ще започна малко по-отдалеч, за Добре. Да сме така акуратни и изчерпателни към нашите зрители. Трябва да отбележа, че проблеми в ТЕЛК винаги е имало. Откакто съществува тази система, общо взето хората, които стигат до ТЕЛК, никога не могат да бъдат удовлетворени напълно и техните желания. Но проблема с наредбата, която беше приета август месец 2018 година, възникна с промяната на начина, по който се изчисляват, грубо казано, процентите. Там има една формула, в която различните заболявания на всеки един пациент се вземат предвид. В тази формула се даде превес на нещо наречено основна диагноза, основно заболяване. Но докато стигнем до ТЕЛК, ние имаме няколко съществени звена, които пропускаме. На първо място, голяма част от застаряващото население страда от повече от едно хронични заболявания и е трудно да се определи кое е тяхното основно заболяване, кое е тяхната диагноза. Това е и една от най-честите причини да водим съдебни дела, когато пациентите смятат, че са ощетени от системата и, както вие се изразихте, процентите на тяхната неработоспособност са намалели до степен, в която те не могат да получават съответните придобивки, които държавата гарантира за по-високия процент. Но имаме и друг съществен проблем и вие като лекар го знаете много добре. Това е проблема с медицинските документи. Така. В България ние нямаме стандарт, по който
да се определи кой как и при какви условия съставя документите. Изключвам, нали, документите, които се водят с оглед отчетност пред Здравната каса. Много често наличните клинични пътеки създават предпоставка определено състояние на пациента да бъде описано като по-тежко или като по-леко. Чувал сте вероятно хората, които ви казват: аз имам бронхит, но ми написаха пневмония, за да мога да лежа в болницата и да ме лекуват. С тези документи... И съответно болницата да вземе повече пари от касата. Разбира се. Да. С тези документи, с така написаните документи, тези хора отиват на експертиза. Отиват пред териториалната експертна лекарска комисия, за да представят какво е тяхното здравословно състояние. Но не винаги това, което имаме на практика и обективно в пациента, може да бъде обективирано правилно и в тяхната документация. Като вариациите могат да са към утежнено положение или в обратна посока. Това, което казахте в момента, в случая е за в полза на пациента. Така от бронхит на бронхопневмония. В полза на пациента. Но тоест, когато... единомислие има по отношение на лечебното заведение, утъжнява диагнозата изкуствено. Така е. И разбира се, това от полза и на пациента, когато отива пред телковете. От друга страна обаче, пациентите не си дават сметка, че понякога било лечебното заведение, било начина на работа в него, клиничните пътеки, не позволяват две диагнози да бъдат съвместими по начина, по който човек се лекува. И там изпъква една диагноза, за която той не получава толкова високи проценти, да го кажем така, да ни разберат зрителите, а биват неглижирани други не по-малко сериозни диагнози. И това дайте е съществен пример, проблем. За да стане ясно. Веднага мога да като ви дам лекар, пример. Като лекар може да дадете разбира пример. Разбира се. Но аз ще ви кажа пример от адвокатската ми практика, защото това са случаи, които най-често стигат в съда. Добре. Ако един пациент боледува от сърдечна недостатъчност, много е важно от какъв функционален клас е оценена тя. Разбира се. Доста често, за да се получат определени процедури или медикаменти, степента на сърдечна недостатъчност документално бива завишавана. Така. От друга страна, пациента има хроничен диабет. Така. От друга страна, пациента има някакво бъбречно заболяване. И да приемам, че пациентката е жена и страда и от тироидит на Хашимото. Така. Всички много хубави примери давате. Всички тези заболявания са взаимно свързани, защото организма ми знаем, че няма как да сме болни само от едното, без да увреждаме и други системи и органи. Въпросът обаче е кое показваме, когато оспорваме решението на ТЕЛК като основна диагноза пред съда. Това са ключовите моменти, защото всяко едно от посочените от мен заболявания би могло да е основното и останалите да са допълнения към него. Но не е това, което нарушава най-много качеството на живот и функционалното състояние на пациента? Тоест, дали обслужването, стила на живот и така нататък. Дори да приемам, че е сърдечната недостатъчност. Това, че един човек, примерно, има хормонален дисбаланс, поти се получава аритмия, да, заради щитовидната си жлеза, което е свързано, с неговата сърдечна недостатъчност, не можем да кажем, че това е прякото заболяване и това е основната диагноза. И това е съществения проблем на хората, които получават така наречените по-ниски проценти и трудно се доказва в съда коя е тяхната основна диагноза. Тоест, тази наредба новата, която е от август 2018, каква рестрикция по отношение на изчисляване и формулата на изчисляване? Рестрикцията се въведе до толкова, доколкото, пак казвам се, процентите, основните проценти зависят от основната диагноза. Но чисто житейски и чисто медицински е много трудно да се определи в определени пациенти коя е тяхната основна диагноза. Добре, вие дадохте чудесен пример. Аз мога да ви дам още един пример. В този пример как ще процедира комисията? Това ще се реши от експерти, пак. Защото съда не разполага със съответните знания и умения да определи коя е основната. Съда, разбира се, експерти и лекарите в телковете. Не само. Когато сме в съдебна процедура, ще се повикат съответните вещи лица, които документират. Но има ли представител на НОИ в тези комисии? Не, няма представител. А трябва ли да има? Не мисля, че трябва да има, ако те функционираха добре. Не е проблема в това да допълваме така администрацията и бюрокрацията. Проблема е първо хората да осъзнаят, че тяхното здравословно състояние не е константа. Един човек може да се разболява, може и да оздравява, слава Богу. Цинично става в ситуациите, в които вече е ясно, че здравословното състояние на един пациент няма как да върви към добро. Тези състояния въобще не ги обсъждаме. Сега човек без крак, нали, не може да му порасте крак. Да. А трябва да се вземе дефинитивно решение по отношение на не този случай. Не само това. В такива случаи, освен хората, най-честата практика е да искат така наречените пожизнени телкове, но трябва да се съобрази и нещо много важно, да, друго.
Дали липсата или в случая ампутирания крайник става наистина причина този човек да не може да си върши работата? Това е вече съвсем mm-hmm. друг въпрос. Защото мога да ви дам един пример. Да, ако експерт, IT специалист и си върши и работи по цял ден на компютър, нещата. В добри условия, сега няма да навлизам в детайли за това, че нашата страна не гледа добре на хората, които са инвалидизирани по една или друга причина, не се грижи за тях и не създава. На закон имаме достатъчно много задължения, които трябва да се спазват, но практически нито имаме специални асансьори, нито рампи, нито врати, нали, нещата, които са необходими за един човек, тай малкото да се придвижва и обслужва, но това е, вярвам, тема на друг разговор. Тоест, във всички случаи ще се вземе, при един такъв случай с ампутиран крайник, ще се вземе предвид състоянието на пациента. Разбира се, че независимо, че работи, примерно, като IT-специалист или счетоводител. Въпросът е какво разбираме ние под експертиза и защо смятаме, че лекарската експертиза трябва да ни даде решение на социални проблеми. Да. Дали, това дали един човек работи или не е на първо място, разбира се, обвързано с неговото здраве, но на второ място има достатъчно много други фактори, които влияят на това. Във вашия пример, ако приемам, че една жена е с ампутиран крак, лекувала се от рак на яйчника, има втори функционален клас сърдечна недостатъчност, тази жена по коя от своите диагнози ще бъде определена дали е работоспособна или не? Вие кажете. Не мога да ви отговоря, защото няма верен отговор на това нещо. Така е направена наредбата и за това са и множеството спорове. Но никой не взема предвид какво работи тази жена. Още повече, без да подценявам квалификацията на лекарите в ТЕЛК комисиите, това са предимно лекари, които вече са в пенсионна възраст, които не следят новостите много в медицината и те много трудно могат да преценят наистина колко 3-4 има ли са там. В тези зависи от комисията, случая, да. Но много не трудно само могат да преценят наистина при една такава спорна ситуация, с толкова много диагнози тежки, какво ще е водещото. Проблема е и друг, че лекарите в ТЕЛК първо са така застаряващи. Факт е, че там работят пенсионери и те са вече на предела и на физическите, и на професионалните си сили. На тях не им се дава възможност наистина да работят, а за пациентите това е ущърб, когато някой е лекуван с нещо по-модерно или става въпрос за нещо, което в последните години се е развило, а те нямат информация и достъп за това. Най-малкото като добра клинична практика. Друг съществен проблем е, че комисиите са много малко, работят изключително натоварено, имат много лошо, в голяма степен повечето от тях имат много лошо отношение към пациентите. Това, което аз ежедневно чувам е, чакахме 50 човека в един коридор, аз съм с патерици, друг е с количка, няма къде да се седне, всички сме повикани за 9 часа, няма никаква сервизни организация. Сервизни помещения, хигиена няма, и така нататък. По никакъв начин, това са хора, които така или иначе не са в добро здравословно състояние. И негатива тук, но може би трябва да прехвърлим и топката към държавата, защото лекарите работят в лошата здравословна среда. Вие си представете да работите всеки ден по 8 часа в едно мазе с хора, които винаги са недоволни. Тези хора пък от друга страна, по една или друга причина, защото съдбата или някой друг фактор се е намесил, не са здрави и чакат в същите тези лоши условия. Да. И влошаваме комуникацията и стигаме до много неприятни ситуации. Защо не се възприе това, че специалистите в болници и така нататък също могат да бъдат, така се каже, като експерти в ТЕЛК-овете, в тези териториални експертни лекарски, такова, със своите диагнози, които са поставили в лечебното заведение на пациента. Защото в България не всички си вярваме. Нали, ние докато не създадем няколко контролни механизма, за да изглежда на хартия така, че някой го контролира. И от само себе си да отпаднат тези комисии. А в НОИ да има някаква практика експертна комисия. В много държави от Европа, да, и от света, лекарите, които работят в определени лечебни заведения, в определено време, да, тези случаи се разглеждат от тях. Ето това исках да ви попитам. Вие сте специализирани създадена точно в такива страни. Точно така ли е така там? Е. Точно така е. И другото, което е целта, това да не се прави в България, беше да се избегне конфликт на интереси и да не се дава възможност на един лекар сам да си оценява диагнозата и сам да преценява. Но реално експертизата, случвайки се така формално само на документи и с всичката тая бумащина и администрация, която се създаде, ние реално не можем да оценим здравословното, да, състояние на пациента. Не само това. В същото време
Няма какво да се лъжим. Вие виждате и каква корупция има. Понякога цялата комисия решава един случай и завишава процентите, които се дават за инвалидност на този, на неработоспособност на даден пациент, поради това, че са се намесили някакви подкупи, пари и така нататък. Няма какво пари, да... Пари, влияние, за това няма влияние, как да се лъжим. Всеки един от нас, който е така запознат с системата... Има цели села с талкови решения. Факт. И това е сериозен проблем на системата по няколко параграфа. На първо място трябва да се обърне внимание, че гражданите трябва малко по-активно да си защитават правата и когато виждат, че техния съсед, който спокойно си копае нивата, гледа животните, получава някакви социални придобивки, защото видите ли някак е с 98% тел, да се сигнализира, да сигнализира за това. От друга страна... Както тези двамата, дето уж слепи 100%, карат скъпи мерседеси. Ами това е цинизма на нашата система. Цинизъм абсолютен. И това е... Отгоре на всичко, те парадират колко глупави са тези младежи. Така е. Оставете, че са глупави, но те се подиграват, се на обществото и на системата и показват по един много остър начин, че те са именно тези, които не спазват правилата. Вместо да ги смачка властта, едни такива трябва да ги смачка и да не се показват повече. За съжаление, това, което те направиха като лавинообразна реакция е едно настройване на обществото срещу хората, които са с ТЕЛК. А има наистина увредени хора, които си заслужават тези решения. Разбира се, как да няма. Които... Пълно е с такива хора. Дори придобивките, които получават, са им малко, защото те имат необходимост от повече неща. Но в един момент, както е хубавата българска поговорка покрай сухото гори и суровото, заради няколко такива случая или заради няколко корумпирани човека изгоряха хора, които наистина имат нужда от социалната подкрепа и от това тяхната работоспособност да бъде правилно оценявана. Добре. Явно тази наредба и поправките в тази наредба от 2018 август също не върши работа. Какво адвокат Петрова трябва да се направи един път завинаги така да влезе в коловоз тази дейност и повече да не се говори за това нещо? О, доктор Дянов, аз ако имах такова решение, отдавна нали нямаше да си говорим с вас тук, щях да съм се опитала да го приложа и на практика. Не мога да кажа с няколко изречения какво би било универсалното решение на този проблем. Направили сме достатъчно много предложения в годините, които така могат да бъдат оценени от съответните експерти и от власти имащите, така че да може да се гласуват промени, които да са от полза на обществото, да не създават предпоставка хората с увреждания и с намалена работоспособност да изпадат в цинични ситуации. От друга страна, да не създават корупционни практики за лекарите и цялата тази система да работи добре. Но едно нещо трябва да знаем, че ТЕЛК-а не е даденост и ТЕЛК-а не е нещо, с което някой следва да се обогатява на основателно. Точно така. Абсолютно вярно. Той е грижа на държавата към тези, които имат нужда от определени социални придобивки поради техните в случая здравословни дефицити. Отгоре на всичко, от медицинска гледна точка, нещата са в динамика. Примерно, един правилно лекуван случай с диабет втори тип или хипертония, може в един момент, когато оценена, че е по-тежка хипертонията или диабета, действително при правилно лечение да е в по-добре състоянието на пациента. Така е. И той точно трябва даже да е доволен от това, че заболяването му е потиснато и не се проявява. Но в следващия момент той ще е недоволен, защото процента в ТЕЛ ще му падне и няма да може да получава социалните. За какви пари става въпрос, между другото? Зависи за какво говорим. Според нуждите на пациента и според оценката, примерно, която тези, се които дава, са над 50%, между 50 и 70%. Те са различни, но можем да говорим за... Понеже не става въпрос само за пари във формата на пари. Тоест никой не отива просто да даде една пачка. Да, и други привилегии. Но ако пресметнем материалния израз на привилегиите, които се може да получи един човек, в зависимост от процентите, варират около 200 и няколко лева до към 2000 и няколко лева. 2000? Ами кои? Да. Ами сметнете, примерно, безплатната винетка, паркомястото. А, като се сумира? Да, като се сумира. Аз не казвам, че това са пари, които се дават на куп. Айде, че най-високата месечна... Това се оценява според човека, не мога да... Повече от 350? Повече. Ако е 90%? Да. Повече? Да. Но пак казвам, то се оценява, зависи човека на какво се осигурява преди това. Се, да. Има безкрайно много, но ако материализираме всички придобивки, една голяма част от тях дори нямат материално измерение. Нека да не се лъжим, но примерно в София, ако искате детето ви да влезе в детска градина или в ясла, има два начина.
извън легалния и по наредба. Или да си изкарате детето болно с фалшиви медицински документи, които не отговарят на неговото състояние, или някой от родителите да се здобие с ТЕЛК-ово решение. Веднага отиваме в другата ви дейност, която също е основна. Имате ли много дела с такива лекари, занимавате ли се, които наистина са фалшифицирали документи? Документните престъпления са едни от най... Това е голямо престъпление. Така е. Но не всички го осъзнават. Разни бандити ги изкараха, емблематични имена на прехода, ги изкараха всичките здрави. И сега са по чужбина, и си харчат милионите. И това е проблем. Ограбиха на... България тези хора. Факт. И това е проблем отново на медицинската експертиза, само че на вещите лица, които работят към, които са към съответните съдилища. Защо? Защото документните престъпления са най-честите престъпления, които се извършват от лекари. Понякога, веднага ви давам пример, вероятно и зрителите ще се сетят. Всеки, който иска да си удължи отпуската между 27 декември до нова година, отива да си вземе болничен от своя личен лекар. Да. Той не е болен. И всички знаем, че той не е болен. Но понеже, ако личният лекар не му свърши услугата, както се нарича, Той ще отиде при друг. Да. И никой не би искал да изгуби своите пациенти и до някъде, воден от своите добри намерения, той е пустила пътя към ада. Защото в същото време това, което е направил, е документно престъпление. Най-честата хипотеза. Дали ще издаде болничен, дали ще даде експертиза, дали ще даде становище, което не съответства на здравословното състояние и ще го обективира в документ, всичките тези неща са престъпления. Другия въпрос е обаче, че за да разкрием едно такова престъпление, нито прокуратурата, нито съда разполагат с медицински знания. Да. И тук идва нашата експертиза като специалисти по медицинско право, за това, че ние познаваме и правото, и медицината достатъчно добре, да се намесим и да консултираме. Но важното е в съда, когато се намесят и вещите лица. Защото това са също лекари, които трябва да имат смелостта, доблестта и да не смятат, че изкарвайки на преден план грешката на един свой колега, да, те правят нещо лошо. Добре, напротив, има ли, те правят нещо много добро. Има ли осъдени лекари вече за такива документни измами? Да. Примерно в епикризата на болния, който е лежал там в отделението му, той е написал много неща, за да вземе парите от касата, има, а всъщност да, нищо не е направено. Да. Примерно написал е, че е сложил 3 стента, а е сложен само един. Или изобщо не е сложен. Или изобщо не е сложен. Имаме да, много такива случаи. Това са тежки престъпления. Много тежки. Много тежки. Наказуеми са. Има лекари включително с ефективни присъди отнети по такива дела. Отнети права. Има ли? Лекарския съюз не съм чул. Лекарския съюз към този момент не взема някаква активна позиция по отношение на това, но факт е, че за да се отнемат правата на един лекар, това може да стане по два начина. Или да има влязла в сила осъдителна присъда, която изрично да подчертава, че този човек няма право да упражнява професията си. Или през Лекарския съюз, когато се отнемат правата на членство в Лекарския съюз, знаете, че всеки, който не е член на Лекарския съюз като съсловна организация, да не може да практикува. Но в Лекарския съюз етичните комисии са така доста ангажирани с вероятно други проблеми, най-малкото защото към момента нямат и разписани правила, по които работят тези етични комисии. Добре, в такъв случай един лекар, ако е осъден, какво всъщност се случва с него? След като той продължава да си работи. Не, той няма как, ако е в затвора. Давате си сметка, че няма как да продължи. В затвора не съм чул да е влязал лекар в затвора. Има, за съжаление и това говори колко е болно нашето общество. Има такива. Разбира се. Защо не се афишират публично тези случаи? Аз не смятам, че това трябва да се афишира, защото трябва да това... се афишира според мен, за да секне и да намалее тази корупция между такива колеги. Може би от тази гледна точка сте прав, но от друга гледна точка осъждането на лекарите показва една болна като цяло и здравна и правосъдна, изобщо сбъркана морално и ценностна система в нашето общество. Защо да се крием като жирафи и като щрауси? В никакъв случай не трябва да се крием. Знаете, присъдите, които се издават, са винаги в името на народа. Така. Заседанията и са публични. Система и юридическата система в България не са толкова здрави. Боледуват. Доста тежко. И политическата система, ако щете. Те тежко са болни, ако така, трябва да че трябва да се афишират такива случаи. Но за назидание. Да, ако приемам, че една от функциите на отговорността е именно на това, особено когато говорим някой да е влязъл в затвора, т.е. да имаме ефективна присъда, е именно останалите членове на обществото да знаят, че ако направят същото нещо и с тях ще се случи същото. Нали? Това е една такава превенция. Какво се случва с хора, пациенти, които плащат пари, примерно 1000, 2000, 3000, 5000, за да подкупат комисия и да си извадат ТЕЛК-ово решение? Защото е пълно с такива.
Най-често тези хора биват принуждавани първо да върнат придобивките, които са получили от държавата. Така. Когато се докаже. Ако имаме доказано престъпление, трябва да знаем, че сигурно, когато трудно говорим, се доказва това. Трудно се доказва, да, защото престъплението подкуп може да бъде и активно, и пасивно, в зависимост от това кой предлага, дали някой си иска или дали някой предлага. И mm-hmm. трябва да знаем, че и двете неща са наказуеми. Mm-hmm. Тоест, ако лекаря не е поискал пари, но пациента сам отиде и инициира и каже, аз да ви дам едни пари, за да ми дадете това решение, това също е престъпно. И пациентите трябва да го знаят. И трябва да знаете, че по-голямата част от тези взаимоотношения, когато се развиват по този, да го наречем, патологичен, престъпен начин, по-често са инициирани не от самите лекари, а от самите пациенти. Да. Нека сега да помогнем действително на тези хора, които заслужават да имат такива придобивки. Каква е процедурата? Какво трябва да направи един такъв пациент, на който му отнето по-високото право и той смята, че със състоянието си би могъл, нали, да придобие реалната възможност за компенсация? Как да тръгне? Откъде да тръгне в тази система? Решенията на ТЕЛК се обжалват, както всички предполагам знаят, пред НЕЛК. Решенията на НЕЛК се обжалват пред административния съд. Това са едни сравнително леки производства. Ако... Бързо ли върви? Не мога да кажа. Нашето правосъдие е разтегнато във времето. Да, нашето правосъдие в нито едно отношение не може да го наречем бързо. Колко са парите и таксите, които един такъв пациент ще даде за съдебната система, докато се придвижат тези документи? Не са толкова много, че да не може да си ги позволи, слава Богу. Mm-hmm. Въпросът е обаче друг. Че ако този човек няма правилния консултант и ако не бъде подкрепен в последствие от експерти, които наистина да оценят здравословното му състояние, цялото това усилие няма да се увенчае с успех. Всъщност, вашата кантора извършва и подпомага този процес, когато се става въпрос за такива пациенти. Една от дейностите ни е и това. Както и лекари, които пък към които е предявен съдебен иск, така да, ли? Да. Кои повече успявате да защитите? Зависи от ситуацията. Зависи от ситуацията. Смея да кажа, че независимо дали защитаваме пациенти или лекари, даваме най-доброто от себе си. Аз лично, когато трябва да се явявам и по дела, винаги съм водена от това, че в крайна сметка, независимо какво се е случило, за мен като адвокат най-важен е интереса на моя клиент. Разбира се. Само, че ако един лекар е излъгал и е надписал, примерно в епикризата, че извършил нещо, което не е направено, а това струва 1000 лева от здравната каса, и той се обърне към вашата кантора, вие... Как? Това е същото, веднага както един адвокат да защитава един убиец, примерно. Първо, никога не можем, нали, ние не сме съдници, и слава Богу, нали, защото, знаете, не бива да съдим на този свят, да не ни съдят и нас. Но от друга страна, има нещо, че докато не сме влезли в обувките на някой, не знаем какви са предпоставките. Това е обективно. Ние четем извършени 5 стента сложени. Всъщност един стент. Вие сте лекаря, който е подписал въпросния документ, 5 стента е сложен само един. Хипотетично. Така. Вие работите, имате началник, тая болница има шеф, имате договор с здравната каса. При вас е дошъл, било началника ви, било шефа на болницата, ви е казал, доктор Дянов, ако не ги пишем тия работи, ние ще фалираме и вие ще останете без работа. Тия пари, така или иначе, той ви го обяснява. Никога няма се съгласа да ги напиша. Защото ми имате да висок... Къде това ще е въпрос работите? На менеджмента. На менеджмент. Така е, прав сте. Но голяма част от тези хора наистина са притиснати в стената. Ако аз съм шеф на болницата, ще намеря отделно решение това, да изляза. Че, пожелавам ви да станете шеф на болница. Не, тогава ще желания. Се... Мен живота си ми е достатъчно решат... за да става шеф на болница. Достатъчно много проблеми. Но извън шегата, която... Аз можех да стане и министър, ако трябва. Ако смятате, че ще разрешите нещо... Няма да го реша, защото не зависи само от мен. Трябва ето, вие сте осъзнал, че воля. Това не са решения, които се вземат точно еднолично. Така. И другото, което е, ако пак се върнем на хипотезата с лекаря, преди да осъдим лекаря, ние трябва да погледнем как функционира системата ни. И в крайна сметка всеки има право на защита. Да. И доста често тези хора са принудени, а доста често дори самите лекари не знаят, че това е престъпление. Добре, когато те си мислят, че правят нещо хубаво. Дал съм болничен на един приятел да отиде на екскурзия, но не си дава сметка, че това е документно престъпление. Добре. И все пак има някои грешки, които са абсолютно обективни. Не може да се спаси съответния човек или екип и да каже не е направено. Примерно забравяне на някакви инструменти или марли при оперативна дейност. Нали? Инвазивна медицина или някакъв голям гаф извършен. Тогава как се оправдават тези колеги?
Вижте, първо, знаете, че в медицината 2,2 не винаги прави 4. Абсолютно така. Второ, в българската медицина ние нямаме правила за добра клинична практика, голяма част от стандартите отпаднаха. Не всички лечебни заведения, респективно не всички лекари в тях работят на едно ниво и по определени изисквания. И докато имаме такива, да ги наречем, грешки на системата и пропуски, които не позволяват на лекарите да работят в сигурна среда, е възможно да се случват и точно такива неща. Правилният, интелигентният подход е, когато имаме такъв проблем, ние да не го замитаме под килима, да се анализира този проблем, да се види защо се е стигнало до там, кой не е изброил марлите, кой в началото не е знаел колко са, примерно, ако е оставена марля в корема на пациента. Защото това са древни неща и ясни протоколи, които се правят навсякъде по света, но ние като нация не обичаме правилата общо взето и докато не ни са това. Сведени, не ги спазваме. Не е предписало съответното лечение, особено в интензивната медицина, в интензивните отделения, не е предписано съответно интензивно лечение на даден пациент и на практика то е обречен на хронична евтаназия. Защото не му е приложен медикамента, който трябва да му се приложи. И проблема идва дали лекаря не му го е изписал или изобщо има ли го в болницата медикамента и може ли да бъде изписан. Защото и това е проблем. Сега трябва да направим една кратка рекламна пауза. Много интересни работи си говорим с вас, абсолютно импровизирано. Дано да са интересни и полезни и за зрителите. И след това ще поговорим още малко и ще отворим ефирните телефони и реклама. Здравейте отново. В студиото на Здравословно е адвокат Мария Петрова, която между другото е завършила и хуманна медицина и е прави изключително ценен кадър в областта на медицинската експертиза, като експерт, като медицинско право. Точно така. Специализация по медицинско право. Много малко са такива специалисти в България. Кои са най-честите случаи във вашата практика? Дайте някакви примери, така, за да могат и нашите зрители. Вероятно ще има много зрители, които ще искат да зададат въпрос към вас. Най-честите неща, с които напоследък се сблъскваме, защото знаете, медицината е така доста широко поле за изява и колкото по-широко е то, толкова по-чести са и така наречените от обществото грешки. Но това, което на мен ми прави впечатление като тенденция напоследък, са на първо място увеличаващите си дела срещу зъболекари. И проблема е съществен там, че пациентите в България не си познават правата, отиват при стоматолог, заплащат доста високи суми понякога, без да искат разходни документи, без да са запознати в детайли със своя план на лечение, без да са провели процес по информирано съгласие. И в последствие, когато имат някакви проблеми, лекарите много лесно и често абдикират от това да поемат отговорност, а пациента не разполага с никакви доказателства, дори да докаже, че е бил пациент на съответната клиника. Тогава защо са чести тези дела? Успяваме да ги докажем, но претенциите на пациентите, имаме човек, който казва, че е платил 16 000 лева, примерно за поставяне на импланти или за някакви конструкции, а не е взел документ. А в съда с свидетелски показания ние можем да докажем суми само под 5 000 лева. Лесно ли се доказва, например, че един заболекар е заразил пациента с хепатит С или Б? Това е почти недоказуемо. Почти, нали? Да. Почти недоказуемо, защото най-малкото... Защото не се знае началото. Точно така, причинно-следствената връзка е прекъсната. Това е почти недоказуемо. Сериозни проблеми напоследък наблюдаваме и в психиатриите, където близки на пациенти ни се оплакват, че пациенти, които извън своето психично заболяване са имали някакви телесни, соматични проблеми, не са били наблюдавани, диагностицирани, респективно лекувани и се стига доста често до смъртни изходи. Защото хора, го третират под рубриката да този е луд, той се оплаква от всичко. Между всъщност другото, човека страда. Ако ви е направило впечатление, в България има асоциации и неправителствени организации, които защитават правата на какви ли не пациенти, да, с какви ли не заболявания. Но винаги пациентите с психични заболявания остават така като невидими, защото никой не се ангажира да защитава техните права, наравно с правата на всички останали. Друг сериозен проблем са, примерно, пренаталната диагностика. Това касае всички пациентки, които са бременни. Наблюдава се бременността, гледат се доста често, правят се доста ултразвукови изследвания и въпреки това не се разпознават сериозни малформации, с които децата се раждат. Нека да чуем един-два въпроса и ще кажете няколко думи за насилието над медиците. Разбира се. Слушаме първия въпрос. Много ви моля за кратки и ясни въпроси и се представите.
Слушаме ви. Добър вечер. Доктор Диянов, искам да се обърна към вашия адвокат. Да, ма само по темата, нали? Да, по темата. Добре, слушам ви. Точно днес разбрах, аз съм 90%, точно днес разбрах, значи никакво увеличение няма това, дето го говорят, че на инвалидите дават. Тия пари, които ми взеха 23 лева от велика инвалидност, нещо, което ми отнеха от пенсията, която беше 240 лева, и транспортните ми 22 50, точно днеска ми пускат тия пари, като допълнително. А всъщност аз тия пари ги получавах и преди това нещо. И мисълта ми беше, че никакво увеличение нямам към инвалидност 90% и пожизнено, нали, съм пенсионирана. Да, всъщност има нещо, което НОИ се... Всъщност Социалното министерство дава някакви пари, а се взема от основните от НОИ, така ли? Оставам такова впечатление. Не съм запозната с документите и това, което коментира дамата. Защото министъра на социалните грижи мисля, че спомена нещо такова. Но трябва да знаем, че каквито и да са реформите, за съжаление държавата ни така ситуира нещата, че никой никога не получава нещо, кой знае колко в повече. И пак казвам, за сметка на множеството телкове и решения, ощетяваме количествено хората, които имат нужда от социалните придобивки. Запозната ли сте за такива добавки от ТЕЛК? В България годишно или месечно каква сума пари отива? Огромна сума. Не мога да цитирам точно, но ако приемам, че по последните данни, които имаме, около 460 000 са с такива решения. В зависимост от това върху 100. Какво се осигуряват, говорим за пари в милиарди. Милиарди? Това са милиарди. И ако приемаме, че поне 30 или 40% са фалшиви телкове, което е така до някъде, чисто теоретично, хипотетично, добре, значи това наистина са страхотни пари. Това е ощетяване на държавата. Това са пробойни жестоки в бюджета на държавата. Но на тази тема някой здравен икономист може добре да е полезен с числата. Следващия зрител, вие сте. Слушам ви. Чувате ли ни? Следващия зрител. Ало? Да, слушам ви. Добър вечер. Добър вечер. Обажен се от Пловдив, едва ли не със сълзи на очите, да, на 80 годишен съм, така, с половин век и 6 години с трудов стаж, в резултат на което получавах 400 лева пенсия. Сега ми спряха 33 лева. Втора група инвалидно съм, 72%. По новото ми се полага някакво увеличение 52 лева. Приготвил съм документи за преразглеждане на цяла папка, защото от 12 години е телковото решение. Оттам насетне имам много заболявания с инсулти, микроинфаркти, с последна фаза гонна атроза едва в хода и не съм подвижен, с катаракта, тежко чуване. Искам вашата компетентна, отговор компетентен. Какво ще получа и ще получи ли някакво увеличение съгласно новите разпоредби за инвалидните хора? Колко процента ви бяха дали? 72% ми е тел. Така. Воля? Да. На господина нещо да отговорите. 72% преди 12 години. Оттам на след ние имам много заболяване. Не сте ли преразглеждан? Момент. Чувате ли ме? И 6 години. Чувате ли ме? Не сте ли преразглеждан в годините? Отново да ви... Да искат да ви преразгледат. Аз се страхувам. Приготвил съм документите. Няма диалог. Вижте, катаракта, ако обаче е извършена операцията и пациента вече вижда, затова се извършват тези прегледи. Именно. Периодични. Въпросът е първо дали се извършва преглед. Не, че кръка гледаме... ще му порасне, ако е ампутиран. Точно, нали? Така. Но фактът, че в ТЕЛК прегледи почти не се извършват, да, се гледа документите. Ние вече изредихме какви са пороците на това. А в частност проблема на господина е първо, че ние не знаем дали той е преосвидетелстван във времето. И отделно хората трябва да разберат, че ако искат да ползват, грубо казано, както те наричат пенсията си от ТЕЛКа, няма как да ползват пенсията, която им е за осигурителния стаж и възрастта. Нали, трябва да си изберат едната от двете. И проблемът... Кажете малко повече по този въпрос. Особено някой, който е в предпенсионна възраст. А има все пак някакъв стаж.
Ами, работил е 35 години. Трябва да се вземе предвид коя от двете пенсии, които му се предлагат, е по-висока, естествено. Но си да си дадат сметка, че във времето тя може и да не се увеличи, а след едно преосвидетелстване от ТЕЛК, тази пенсия да бъде намалена. Точно така. Това са неща, които са рискове и избори, които всеки осигурен... Добре, да кажем една такава хипотеза. Той е получавал 10 години, да кажем, теоретично 300 лева от ТЕЛК. Uh-huh. Идва обаче време, когато трябва да се пенсионира и има 38 годишен стаж, работил е на добър пост, учител, лекар или нещо такова, и може да вземе примерно 450 лева. Какво трябва да направи този пациент? Това трябва да се посъветва първо с специалистите по осигурително право, така, кое да избере, и да. Трябва да знае, че ако избере едното, няма как да избере другото към този момент. Естествено, те не могат да се прибавят една към друга. Няма как да кумулират, друга. Не могат да вземе 300 лева от ТЕЛКа и 400 лева, защото вече му е дошла възраст. Но проблема с ТЕЛКа е нещо, което не обърнах внимание, че много често в България, поради увеличаваща се възраст на пенсиониране, доста хора се отчаиват и смятат, че няма да могат да се пенсионират и предпочитат години преди пенсия да се здобият с решение макар на ТЕЛ. Макар и по-ниски. Да, но да са пенсионери. Да, так, това е вярно. Абсолютно вярно. Нека да чуем. Телефона загря. Слушаме ви. Добър вечер. Добър вечер. Обаждам се от Враца. Слушаме ви. Искам да попитам, аз съм с инсулт от ноември месец и във врата са ми изписали едни хапчета и не знам дали правилно се лекувам, защото аз се внушавам вместо да се лекувам. Така, какъв е въпросът към нас? Към вас въпроса дали са изписани правилното лечение за лекуване на инсулта. Ама вижте, госпожо, ние говорим по съвсем други въпроси сега. Ние тук не можем да обсъждаме вашето лечение. Ще обърнете към невролозите, които са ви предписали лечението. И все пак да бъдем полезни и да напомним на всеки пациент, че има право на второ мнение. Ако има съмнение, че лечението, което се провежда, не е правилно, всеки един пациент може да отиде и да потърси друг лекар, който да го консултира. Да. Вие като лекар и като юрист знаете, че канцерогенезата е мултифакторна. И при положение, че един човек е пушил, да кажем, 50 години по две кутии цигари и накрая заболява от рак на белия дроб или примерно прави инфаркт и си уврежда много здравето и получава висок процент. Как се преценява това, че този човек е бил виновен за това състояние? По никакъв начин не се преценява. Просто се взима момент като даденост, но че ние... се е получило. Точно така ли? Така, но ние имаме и друг съществен проблем, че този човек преди да развие примерно рака на белия дроб или да получи инфаркта, има един личен лекар, който през определено време трябва да го вика на профилактични да, прегледи. Да, точно така. На тези първо, че това практически почти не се среща. Най-малкото, защото пациентите, когато биват канени на това, винаги са много ангажирани с нещо, което в пъти им е по-важно. Трябва от здравето. Да има санкции. По закона да, за здравето има. Са задължени да го правят всяка точно година. Така, има такива, но практически това не се случва. Нали? Това остава като буква това е в закона. Това е истинската профилактика. Точно така, това трябва да се случва и тези хора, които все пак всеки един от нас е на първо място отговорен за своето здраве и пациентите трябва да знаят, че понякога очакват твърде много от лекарите, а не дават същата абсолютно грижа към вярно собственото си това здраве. Е абсолютно така. Добре. Нека да чуем още един-двама зрители и ще кажете за насилието срещу медици. Слушаме ви. Вие сте. Слушам ви. Здравейте, професор Дянов, и здравейте на вашата гостенка. Здравейте. Става просто тук за тел, които искам право да бъде разбран не към вас, лично към вас. Не ме разберете, погрешно. Добре, добре, кажете да. Това е корупция, създават лекарите, които са в телка. Просто лекарите предпоставят тая корупция, такава каквато ни е здравата система, такава ни е съдебната. И друго искам да кажа, редно ли е министъра на здравеопазването да бъде икономист, а да няма здравно образование? Редно ли е да бъде министъра на здравеопазването с някакво медицинско образование? Да има някакъв някакво разбиране? За да печелим време. За да печелим време. Основателни въпроси, но искам да ви кажа, че след промените по-често бяха лекари министрите на здравеопазването и не мога в никакъв случай да кажа, че здравеопазването се е движило по-добре, отколкото един икономист. Това е малко като да зададем въпроса, трябва ли хора, които нямат основно образование, да могат да гласуват.
Да, нещо такова. Общо взето в тази светлина се движат края нещата. Края на краищата, икономиката в здравеопазването наистина е изключително важна и един икономист може да свърши много работа по отношение на здравната система. Така е, точно така е, но нещо друго, което каза нашия зрител по отношение на кой създава корупцията в ТЕЛК. Една от предпоставките е да има така наречените нерегламентирани плащания е факта, че има сериозни ограничения за лекарите, които работят в ТЕЛК. Те не могат да работят на други места. Да. Те понасят едни съществени имуществени санкции. Тоест, монетата винаги има две страни. И до някъде, аз не казвам, че ниското заплащане може да оправдае получаването на нерегламентирано плащане, но в същото време то е пряка предпоставка това да се случва и държавата ни е запозната с тези фактори, да. Но не предприема нищо. Отново се връщам на втория му въпрос. Господине, имайте предвид, че министъра може да е икономист или някакъв друг фармаколог и така нататък, обаче той има около себе си експерти. Обикновено заместник министрите всичките са лекари по даден ресор, нали? Аз предлагам да не се вглеждаме толкова в образованието на министрите, защото рискуваме да се отчаем от доста ресори. Добре, следващия. Така, кажете нещо за насилието срещу медици. Какви мерки се взимат? Една много сериозна и много тежка тема, защото тя касае не само лекарите, тя касае и пациентите. Връзката на доверие между лекари и пациенти все по-често е прекъсната, комуникацията е влошена до степен, че да липсва. И пак, както преди малко казах, монетата има две страни. Ако ние искаме лекарите да се държат добре с нас, ние също трябва да се държим добре с тях. Напоследък, знаете, зачестиха случаите, в които има агресия. И независимо, че през 2013 година наказателния кодекс претърпя промени, които да гарантират по-високи наказания в случай, че някой физически нападне лекар, медицинска сестра или друг професионалист по здравни грижи, оказва се, че тези по-високи наказания по никакъв начин не възпират обществото да посяга над лекарите. 30% обаче чух, че са намалели нерегламентираните повиквания на спешна помощ. Това е нещо похвално, да. Защото всички трябва да знаят, че който се обади на телефон 112 с неверен сигнал, това е престъпление. Да. Друг е въпросът дали държавата преследва този тип престъпления и как го прави. Но насилието над медици не трябва да бъде разглеждано само с какво толкова, нали, те като така работят си заслужават боя, защото това са доста често срещани реплики, за съжаление, защото ако един човек му е посегнато вербално или физически, той няма как да упражнява после своята работа с желание, мотивирано, и това се отразява и на всички останали пациенти. Давате си сметка колко е сериозен този проблем. И ние по-често говорим за физическото насилие, което така от юридическа гледна точка най-често се изразява с различните по степени вид телесни повреди, но пренебрегваме вербалното насилие, заплахите, принудите, обидите, доста често клеветите, на които стават обект лекарите. Представете ли си доктора, кой е малко по-як, ако е мъж и някакъв такъв му посегне, примерно някакво слабо момченце, му посегне обикновено, примерно, от ромски происход и доктора му гръмна една тъпаница и го свали на земята. Защото онзи му е посегнал. Какво ще стане? Не съм склонна да вярвам, че който и да е човек, който е положил Хипократова клетва, е склонен да... Ако ви напада... Това вече е съвсем друга хипотеза. Ако ви напада, естествено, че се защитите. Знаете ли колко днес бях на едно събиране и форум, който точно това коментираше и останах изненадана, че в провинцията лекарите, фелшерите, медицинските сестри търпят огромни унижения, обиди и физическо насилие. И случаите, които ние виждаме по медиите, са само върха на всичко това. Това, разбира се, много по-често. Доста по-често и в много по-тежки форми от това, което чуваме по телевизията. И псовни, и обиди, унижения и така нататък. Нека да чуем още един зрител. Слушаме ви. Ало, да. Да, слушаме ви. Добър вечер, професор Дилов. Добър вечер. Радвам се, че сте подбрали сполучлив събеседник. Стоян Маринч от София. Ние сме се познали с вас преди години там от аптеката, къде купувахте лекарства за майка. Давайте, да. С две думи само. Понеже за насилието, имате пред, че аз не ви чувам. Става въпрос най-напред за насилието над лекари. Ами, колко журналисти се изредиха за Горна Оряховица? Не само журналисти, ами, така да кажем, някои... Ало? Говорете, чуваме ви. И някои държавници. Но да минем на друго. За тия телко, аз нямам телкови решения и така нататък. И имам нещо предвид сега.
Те в Пазарджик няма очен лекар. И човек, който е увреден след диабет, напърно слеп с години, няма как да мине. Да. Аз става въпрос за те в Пазарджик. Нещо друго. Там имат един цел, защото аз го придружих. Той бех му намирал лекарства някой от аптеката, като нямаше, когато би оперирал от сърце. Той човек. Нямаме време. Нямаме време. Да ви кажа. Доктор Кожа Башева, разбрах какво ще се казва, бутаме този възрастен човек, другия възрастен човек, защото двама тогава придружавах, го бута и му каза, подпиши, че се отказваш, и той не знае какво да прави, ще вземеш или инвалидната количка, или другото и така нататък. Разбирам. Какво правим, когато комисията не са окомплектовани напълно със специалисти, както господина каза? Няма очен лекар и то в цял Пазарджик ТЕЛК. Не само там. И трябва да ходи на друго място, така ли? Специалисти липсват. Спомняте ли си старата система, при която имахме и специализирани телкове, и когато приемно пациенти от Видин бяха принуждавани да пътуват до Плевен? Да. Ако един човек първо е в тежко физическо състояние, едно подобно пътуване за него е огромен негатив, отделно, нали, и разходите, които се правят. Но няма как да задължим лекарите да работят в ТЕЛК, ако системата функционира по този начин. Тоест, да. Решението на проблема с това да има достатъчно специалисти, които адекватно да могат да оценяват здравното състояние, е ние да създадем по-добра система. Да. Последния зрител за тази вечер. Слушаме ви. Слушаме ви. Професор Деяно, вие ли сте? Аз съм, да. Говорете. От Варна, адмирации към вашето прекрасно предаване. Много ви моля да ми кажете как можем да не правим връзка с тази прекрасна ваша адвокатка. Да, наистина е прекрасна и аз го потвърждавам. Това, с това щехме да завършим. Ами ние сме накрая. Едни заключителни думи. Наистина кажете, без разбира се да давате телефони и така нататък, как могат да ви открият хората, които имат нужда от такъв специалист като вас? В интернет има достатъчно наши контакти. Ако дамата потърси името ми, ще може да открия контакти. Адвокат да... Мария Петрова. Адвокат, да. Доктор Мария Петрова. Кантора по медицинско право е достатъчно, за да бъдем открити. Като заключение на нашия разговор. Има ли оправия с тази... с освидетелстването на пациенти с временна и тайна неработоспособност и нетрудоспособност. Само с две думи направете разликата между двете понятия. Да, това е важно, е да се направи разлика между тези понятия, защото неработоспособност означава, че определен човек не може да работи определена работа. А нетрудоспособен означава, че този човек изобщо не може да работи каквото и да е. За съжаление, в българската нормативна уредба такова разграничение не се прави. Влезе новото понятие. Неработоспособност, нетрудоспособност падна. Отпадна, точно така. Без пък в същото време системата да дава възможност да оценяваме хората според това какво работят, при какви условия и да го съобразяваме с тяхното здравословно състояние, говоря в контекста на ТЕЛК. Това, което мога да кажа като заключение е, че решението на тези проблеми няма универсално решение. Но решението идва от поведението на всички граждани в качеството им на пациенти, в това те да са по-добре информирани и отговорни за здравето си, да няма изказвания от рода на аз се подписах без да знам какво съм подписал, никакъв това случай, е тяхна да. Отговорност. Уважение между лекарите и пациентите, защото винаги казвам, те воюват срещу общ враг, какъвто е болестта. Да. Лекарите и пациентите не трябва да се противопоставят, не трябва да се нагнетява допълнително обстановката. И вярвам, че само чрез добрата комуникация и разбирането помежду им можем да постигнем позитивни резултати и за здравето на конкретни хора, и за системата ни на здравеопазване. Благодаря ви, бяхте много полезна. По-нататък пак ще ви поканя. За мен винаги удоволствие да бъдете в студиото на Здравословно. Благодаря, уважаеми зрители, че бяхте с предаването Здравословно. Останете и утре от 6:30, защото в рубриката Музиката здраве ще ми гостува един от най-известните български поети Недялко Йорданов и композитора Хайгашот Агасян. Довиждане до утре. Всичко добро!